Здравейте, това е Healthy Morning, а вие сте с единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Здравейте от мен. Първият ни гост днес е Емилия Куркутияди, бизнес дама, собственик на бутик за булчински и официални рокли Alpha Brights. Това е семейен бизнес, който развива заедно със своя съпруг Янис. Интересно е, че преди това Емилия е била радиоводещ в радиото, основано от нейният баща в родния Пазарджик. Здравейте и добре дошла. Здравейте, благодаря. Здравейте, благодаря, че сте в студиото на Healthy Morning. Как сте? Ами, добре съм. Здрава, както виждате. Все още не сме минали COVID, а може и да сме го минали, но не сме разбрали. Вие или ваши близки не сте се сблъскали до сега с тежките симптоми на COVID? Не, не, никой. Да чукам на дърво. И слава Богу. Да. Вие сте човек със собствен бизнес. Как се отрази ситуацията персонално на вас, на вашето семейство? Ами ако мога да използвам израза супер зле, мога да го използвам сигурно, защото моите магазини са в моловете и както разбирате, първите, които затвориха и в началото, когато беше март месец и сега, първо затварят моловете и магазините ми са затворени. Лошото е, че бизнесът ми е свързан и с сватби и балове, които тази година бяха сравнително малко. Или ако ги имаше, то бяха в много тесен кръг. Хората не даваха пари почти за нищо. Така че, общо взето това е. Важното е да сме живи и здрави. В крайна сметка, един бизнес може да се издържа. Ако преди това си натрупал, както знаете, и хора, и средства. Така че надяваме се, че всичко ще се оправи и в един момент отново ще започнем да работим. И все пак сватби, балове и други събития се провеждаха през извънредното положение, да. Нали така? Имаше, за щастие. Сега не знам дали е момента да ви кажа, че имахме и случаи, които в началото, когато март месец затвориха държавата и имахме клиенти, които си бяха купили вече рокли, бащи, майки звънят и казват, ма ние няма да имаме балове, трябва да ни върнете парите. В крайна сметка, ние не бяхме виновни за това нещо. На нас наймите ни вървяха, колкото и странно да звучи за всички. По същия начин, както те си бяха купили роклите, ние не можем да им върнем парите, защото тези пари вече са вложени в нещо друго. Но в крайна сметка, хубаво, че имаше балове, всички бяха много щастливи. Хепи енд, въпреки че бяха юли-август, имаше ги. Да, всъщност в такава ситуация какво се случва, защото имаше и много отложени сватби с една година, с половин година. Тогава каква е ситуацията? Запазват ли булките роклите си, например? Запазват ги. Имахме и такива, които дойдоха да проверят дали това е роклята, да не са забравили. А сега има около 10 на рокли, които останаха за тази година, примерно юни месец, юни-юли за тази година. Пазим роклите на булките, там са, при нас са, и ги чакаме отново да насрочат дата, за да може да стане и тяхната сватба. Между другото, имахме такива, които по три пъти отменяха сватбите си. Имахме булка, която трябваше да бъде за 26 април, мисля беше. След това юни месец, когато казаха, че пък може да бъдат само по 30 човека, тя беше направила за юни месец. И накрая благополучно на 30 октомври се ожени жената. Но сватбата беше голяма, 200 човека, така че всичко беше окей. Държавата помага ли на бизнеси като вашия? Ами не. На нас специално с нищо не ни е помогнал. Абсолютно. Какво е вашето мнение? Какво би могло да се направи, за да оцелят бизнеси като вашия, да рече? Не знам. Да пуснат държавата да си работим пък. От тук нататък ние не разчитаме на някой. Разчитаме на собствените си сили. Аз цял живот съм работила и смятам, че ако те ни остават да работят, да работим на спокойствие, ние ще успеем да се справим с кризата. Просто това затваряне, аз няма да го коментирам, всеки си го коментира от своята гледна точка. Защото в крайна сметка в момента се получава разделение на хората. Сега не може ние да сме затворени, пък другите да работят и както, нали, ако се случи обратното, ние да работим, пък другите да ги затворят. По време на тази пандемия обаче вие стартирахте ново начинание. Разкажете ни за него. Ама това начинание, между другото, аз искам да кажа, че то не е точно по време на пандемията. То започна миналата година в... мисля, че пак беше по това време на годината или малко по-нататък. Да кажем януари месец, началото на тази година, януари месец, ние правихме едно училище за булки. Тогава моят пиар Ива Екимова ме запозна с една дама, която е Биляна Йотовска и мисля, че тя е и водещ в вашата телевизия. Така е, да.
Тогава направихме едно училище за булки и как булките трябва да се хранят здравословно, за да не трупат килограми, за да се чувстват по-добре и така нататък. И всъщност аз имах един много голям здравословен проблем, който вече почти отихна. И аз разговарях с нея и тя ми каза, просто трябва да се научиш да се храниш правилно. Трябва да спазваш някакви режими, трябва да ядеш храна, която е чиста. И съответно трябва да се храниш няколко пъти на ден. Нали? Не си мисли, че с едното ядене, защото аз като съм в мола от 10 до 10, сещате се, че аз като се сетя, че обяд примерно към 5 часа и това ми е яденето. И след това като се пребъра в 10 часа вечерта вкъщи, наяждам се едно хубаво, както повечето от нас. И лягаш да спиш умрял и сутринта пак същото. И така, знаете, организма създава проблеми. И тогава тя ми каза, че трябва да се храниме по-здравословно, трябва да търсиме неща, които не био. Говориме натурални продукти, които да бъдат качествени и така нататък. И аз започнах да се храня така. Казвам ви го. И в един момент започнах да търся най-хубавите продукти. Примерно доматите от някой двор на баба, на някоя баба от селщата, както казах, аз съм от Пазарджик и там познавам доста хора. Започнах да търся кашкавал, сирене, месо. Нали, аз не се ограничавам с абсолютно нищо, но всичките продукти, които търсих, трябваше да бъдат по-чисти. Нали, сега да кажем, пак ви казвам био, не мога да кажа, че са био, но просто са от органични, да кажем. И така започнах да се храна. И искам да ви кажа, че има страхотен ефект. Аз се чувствам супер, супер добре. Този проблем, който имах, наистина изчезна. И наистина не мога да повярвам, че от едното хранене на човек всичко може да се промени. Аз давах луди пари за лекарства, искам да ви кажа. В тази формула обаче много важно, доколкото разбираме, е да изберем нещо родно, нещо, което расте в нашите дворове, в нашите градини. Това е и едно от вашите послания, да изберем българското. Ами да, реално погледнато, когато аз започнах да купувам, примерно, хубави домати, хубави краставици, лятото, особено там, горнотракийската низина, и мои приятели, аз им носа и те, купи на мен, в крайна сметка ни почваме да се прибираме с цели багажници пълни с ядене, което да разпределяме между хората. И така решихме, че явно има доста хора, които търсят този тип храна. Тъй като все пак инвестицията да направим един такъв магазин доста голяма, решихме да започнем с онлайн, защото си мислихме, че онлайн магазин е по-евтино. Оказа се, че всъщност не е точно така, защото първо даваш, купуваш един магазин, обаче оттам нататък самата инвестиция в кола, в системата, в цялата тая логистика, която трябва да направиш с всичките тези хора, се оказа, че е доста скъпа, но в крайна сметка започнали сме го. За сега тръгна, ще видим от тук нататък. Като казахте онлайн търговията, смятате ли, че това е бъдещето и за вашия бизнес? Ами мисля, че да. За съжаление, другият ми бизнес няма как да стане онлайн. Да кажем, булчинските рокли, когато една булка дойде, тя иска да бъде в една такава огромна пробна, както е вашето студио, да се облече, да се види на огледалата, да се разгледа. Докато, примерно, ако аз изпратя тази булчинска рокли по някой куриер, тя няма къде да я облече първо, няма как да се види, няма как да й дадеме съветите. Друго е усещането. Смятам, че булчински рокли онлайн не могат да се продават, освен ако не си я мерил някъде, просто искаш да си я купиш. Ще разкажете ли какво сте ни донесли? Да, значи донесла съм ви. Първо искам да ви кажа, че нашите клиенти получават продуктите си по този начин. Не знам дали се вижда на камерата, къде трябва да ги покажа. Там. Да, тази ето, камера. Така, вижте. Да. Така. Всеки продукт искаме да бъде опакован по-отделно, за да няма това да мишат всички неща еднакво, в някакви такива пликчета найлонови. Не ми харесват тези работи. По принцип искам, когато правя нещо, както и в булчинския магазин, така и в тези работи, нещата да бъдат красиви. Тоест ти да получиш един коледен подарък и не само коледен, във всеки един продукт, който взимаш. Ето сега това също е един вид кашкавал, който опакувам по друг начин. И тук има и месо. Сега ще ви ги покажа. Нося ви ги, за да ви покажа какво пише на тях. Казвате да не са опаковани с нейлонови турбички. Да. Важно ли е това и за съхранението и за качеството на продуктите? Да. Още повече тази хартия е такава рециклирана и тя е направена специално, за да може да
Ето вижте, значи аз ви давам, тук може да прочетете какви са съставките. Примерно на този кашкавал, който е цяла година, примерно е зрял. И да ни кажете какви са разликите между този кашкавал и този, който ще си купим от магазина. По принцип, вие може да го видите, като отворите като вземете кашкавала в магазина и там пише, съдържа еди какво си, ета, най-различни други примеси, да, и така. Да, тук няма нито едно е. Тук единственото, което съдържат продуктите, които ние предлагаме, те са съответно млякото, дали ще бъде овче или краве, защото само овче-краве продукти имаме. Съответно, закваската и сол в случаите, в които е необходимо. Да, има само я. Това пише. Това да, отразява ли се на трайността на вашите продукти? Ами, по принцип, по-малка е трайността. Да, за това ще ви разкажа какво правим ние. Ето сега, примерно, ето тук нещо, което е много подходящо за сезона и особено за мъжката част. Най-вероятно пържоли. Точно, обаче са дюци, да кажем. Ето това нещо, което всеки иска, нали, да има на терасата. Това, виждали се, да. Ето това нещо, примерно, е само с месо вътре. И съответно, мисля, че имаше такива натурални подправки, защото, примерно, кървавицата има вътре и прас. Малко сланина има и съответно сол. Нищо друго като съставки. И това нещо са неща, които мисля, че са много добри за организма. Другото, което е самата опаковка, вижте, тарелката, не е от тези, които са... Има ни такива от стериопор, мисля, че са, да, не съм сигурна. Има. Да, това са еко... тарелки, с които ние първи започнахме да работиме. Една фирма в България започна да ги произвежда и ние сме първите, които започнаха да слагат продуктите си в такива тарелки. Съответно, фирмата беше дори рекламирала продуктите си чрез нас. Въпреки, че сме толкова нови на пазара, нали? Тук на кашкавала виждам, че пише и мястото на производство. Да? На всички продукти ли Абсолютно. Го пише? Абсолютно, да. На всеки продукт пише къде се произвежда. Повечето продукти се произвеждат горе в планината на високо. Правят се в семейни ферми, в семейни мандри. Лично аз за самата мандра се запознах с собствениците. Те са Незихай Кемал, мъж и жена, които спечелват един европейски проект за малка мандра. И съответно аз видях, че всъщност те си правят самите продукти, разбирате ли, и сложили са ги в една стаичка, те си зреят там съответно. Много интересно. Аз искам да помагаме на такива хора, защото реално погледнато, ако отидеш си купиш кашкавал в магазина, той се прави, знаете, в едни големи фабрики и така нататък. Не знаете, нито познавате някой от там, не знаете какво се слага. Вчера, понеже занесох на една моя приятелка, тя беше купила една такава пилешка кайма и тя ми казва, ма отзад пише, че има някакъв субпродукт, пише, че има. И аз си казвам, да, защото е написан, защото може и да не го напиша. Ако не го напиша, ще разбереш ли, че го има? Нали знаете обаче как, когато сме свикнали с вкуса на кашкавала или на месото от магазина, когато има всички тези консерванти, за които споменахме преди малко етата, понякога вкусът на такива по-чисти продукти е странен. Търси ли ги българинът? Ами, по принцип, който ги е опитал до сега, не сме имали проблеми. Не знам, нали, надявам се нещата да върват. Но аз пак ви казвам, започвайки да ядете такива продукти, ще видите, че в един момент ще почнете да търсите само тях. А чуждопоклонници ли сме по принцип? Как мислите? Търсим ли по-скоро чуждото? Имаме ли доверие на това, което идва отвън, отколкото на родното производство? Като не говорим само за храната, разбира се. Ами, реално погледнато... Цената определя в повечето случаи това дали ще купят от нас или ще купят от супермаркета. Това, което идва като чуждо производство, е много по-евтино. Ще ви кажа сега. Значи, когато ние започнахме да взимаме от самата ферма, започнахме да взимаме пържолите, които са любими на всички, и аз казах, абе, чакайте малко, тук то свински котлет, където ми го давате, каква е тая цена, нали, в смисъл? Аз виждам, че примерно в магазина, в супермаркет, то е примерно на половин цена. Те ми казват, да, така е, защото ела да видиш, снимай си тук прасетата, да видиш тези прасета, как ги отглеждаме, с какво ги храниме. И това, което в момента се предлага на пазара, по принцип всичко е почти турско. И там цената на самото свинско е много по-ниска, защото те, за да влязат на нашия пазар, предлагат цена, която е два пъти по-ниска. И ние за това българските производители не могат. Вие знаете, и лятото хвърляха домати по улицата, и яйца и така нататък, защото самите продукти при тях са по-скъпи.
Много по-лесно е и по-ефтино е да произведеш сигурно няколко тона, отколкото да произведеш 10 кг или 100 кг, вие знаете. Да, така е. Съпругът ви е грък и се предполага, че доста добре познавате нашата съседка като страна. Да. Какъв паралел и какво сравнение бихте направили между тяхното производство, нашето производство, тяхната търговия, да речем с идентични неща? Ами, аз ще ви кажа, беше много интересно, защото ние октомври месец бяхме в Гърция и тогава казахме на сестра му, т.е. не искахме да казваме на много хора, казахме на сестра му всъщност, че правиме това нещо преди да тръгнем. И тя каза, добре, донесете нещо да опитаме, айде сега, нали, въпреки че ако питате нея, в Гърция е центъра на Вселената и както всеки човек, който от Гърция, вие знаете как те се защитават си производството и общо взето при тях почти всичко, цялото им производство е гръцко. Много рядко внасят. Само нещо, когато не, нали, не го произвеждат, само тогава го внасят. И ние, аз отидох и взех една щайга с домати от нашите розовите, големите домати. И занасяме там и те така с някакво недоверие, сега какви са тия домати тук, защото те не са в Северна Гърция. Когато говорим за Северна Гърция тук, хората идват, те дори пазаруват тук по нашите, знаете, по примерно там Петрич, Сандански, докато те са много на юг, това е Патра. И да кажем, че тя мисля, че само един единствен път в живота си идва в България, това е когато беше на кръщането на малкия, преди 7 години. Така и ние носим от тези домати и така, знай, сега ще направим салат от тези домати, да видим какво представляват. Режеме доматите, реже тя един домат, мъжа и го изяжда. Реже втори домат, но още не е направил салата, ние не сме седнали, той продължава да яде от доматите. И тя казва, той Димитрис казва, абе Димитрис, престани, нали аз трябва да направя салат. И той казва, ма те са много вкусни, ти опитай ги, те са сладки. И просто той ядеше доматите, ето така с сол. И в един момент тя каза, ма вие имате много хубави домати в България. Аз казвам, да, не само в Гърция има домати. Все още хората обаче продължават да реагират с очудване, когато опитат някакъв български продукт. Защо е това? Защо не можем да си правим реклама? Продукти. Защото няма български продукти. Няма български продукти, аз ви казвам, дори онзи ден ходихме да гледаме за, нали, за краставици. Само една единствена жена имаше на борсата, която продаваше български краставици. Аз ви казвам, всичко друго е внос от Турция и Гърция. Всичко у нас е внос от Турция и Гърция, но навън аз имам опит в Англия, например, там има български кашкавал, българско сиране. Пише на тях, че на опаковката, че са от България. Защо тогава не успяваме да си направим реклама? Не мога да ви кажа. Наистина, това трябва да питате производителите. Аз просто само ги продавам. Казвам ви, има разлика в цените огромно. Просто не знам как те успяват да внесат на такава ниска цена. Ако едни краставици на борсата в момента са 2 лева на едро цената, българските, в момента има и турски краставици на 1 лев. Ако вие отидете, ще купите тези от 1 лев, няма да купите тези от 2. Вървим към, за съжаление, към края на нашия разговор. Да ви попитам, според вас обстановката като цяло направи ли ни по-добри? Не знам, по-скоро ми озлоби. Искам да ви кажа, защото видях, виждам постове във Фейсбук, хората се разделят едни на други. Пак ви казвам това озлобяване, защо аз няма пък другия ще. Не знам, не ни направи по-добри, напротив. Вашето... Това е моето лично мнение. Вашето виждане за бъдещето и дори да е пожелателно нещо позитивно. Аз съм супер позитивна. Аз ви казах, аз съм затворена от толкова време. Значи всичко ще се оправи. Така казват астролозите. Така е. И в нашото студио го казвам след известно време. Трябва да се научим уроците. Така че сигурно плащаме нещо, което в един момент ще си го платиме и мисля, че нещата ще се оправят. Всичко ще бъде както трябва. Вярвайте в това нещо. Благодарим ви за гостуването в Хелти Моментс. И аз много ви благодаря за поканата. Добре, добре казано за финал. Наш гост беше Емилия Куркутияди, бизнес дама. Healthy Morning продължава.